Приятели, здравейте! Много интересен лайв, много интересна тема. Искам да ви разкажа, да ви кажа как в нашия живот се случва депресията. Много често, всъщност това е скритата тема, а иначе това, което искам да ви кажа днес, е как с помощта на осъзнаването, как с помощта на високата енергия ние дигаме осъзнаването и как с помощта на осъзнаването може да вдигнем енергията. Но дълбоко искам да ви разкажа как се случва депресията в нашите тела. Депресията, това е когато нямаме енергия. Тя се появява в нас точно поради факта, че няма достатъчно количество енергия и всъщност ние не можем да се справим с нищо. Тоест нищо не ни се получава в живота. Това се случва именно защото нямаме енергия. Каквото и да захванеме, нямаме достатъчно количество енергия и затова ние изпадаме в такива състояния, нищо не ни върви, нищо не ни се получава в живота. Това си има своето обяснение. Обяснението е, че просто нямаме достатъчно количество енергия. Имаме един вид недостиг на всичко. Така че с този лайф искам да ви кажа как ние може да дигнем енергията. Освен, че енергията може да се вдигне с това да изключим нашите сензори в градски условия, това е първия принцип, защото когато нашата сетивност работи на изключително голяма мощност в големите градове, в големите центрове, където има много хора, където има много забавления, където се шуми много, ние активираме нашата сензорика и всъщност тя работи на изключително голяма мощност. Когато работи на изключително голяма мощност, ние се претоварваме. Тоест, енергията, нервната ни система черпи изключително много от енергията на тялото. Да кажем, над 75%. И тя, забележете, започва да консумира енергия, която е за отделена специално за мозъка. Вие знаете, че там започва първоначално мозъка си отделя едно количество енергия, която му е необходима, за да може да съществуваме като човешки същества. Но с включването на сензориката, реално погледнато, градски условия, където има много неща шум, ние не осъзнаваме всъщност, че претоварваме тялото и взимаме голяма част от енергията. Нервната система наистина работи изключително натоварено в такива ситуации. Затова, естествено, хората, които могат да си позволят това нещо, е да почнем да изключваме по някакъв начин тези натоварващи сензори, които са изключително натоварени малко по малко. Ако искате, даже упражнението е в ситуация с очите, да си притворим очите, за да не нашия мозък да не изчислява прекалено много информация. Така бихме спестили част от енергията, защото това, което искам да ви кажа, че освен да се стремим към това да натрупаме енергия, най-важното нещо е да разберем и как може да я спестиме. Спестяването именно става с помощта на затваряне на нашите сензори, да кажем, най-голяма част от енергията отива в мозъка, изчислява непрекъснато на него, му трябва опорна точка, трябва да изчисли бъдещето и затова очите са първото нещо, затова тези медитативни техники и състояния, в които имаме притихване, са изключително полезни, за да може ние да спестиме енергия. Така че това е нещото, което исках днес да ви кажа. Освен да търсиме методи, с които да увеличиме нашата енергия, е хубаво да разбереме как ние сме в преразход на тази енергия. Когато намалиме преразхода на енергията в нашето тяло, ние ще имаме достатъчно количество енергия да не изпадаме в депресивни състояния и тогава ще ни започват да ни се случват нещата. Тук искам да ви кажа и още едно нещо. Някакви мухи започнаха да ме нападат на това място, където съм. Това нещо, което е важно да ви кажа също е, че когато по един или друг начин ние получим енергия, ние всъщност, всеки един от нас изпада в такова състояние, ние казваме: вау,
Това е ефекта, в който получаваме осъзнатост. Другия момент е, в който осъзнавайки се, когато четеме дадена книга, когато гледаме филм и получаваме осъзнание, процес, в който вкарваме мисъл, тогава всъщност ние същото може да вдигнем нашата енергия. Това е двустранен процес. Повече за този процес, за това как да дигнем осъзнатостта си, как да дигнем енергията и тези две неща, как са свързани, ще очаквайте да се срещнаме в четвъртък, 20 часа и 30 минути. Тогава ще разкажа и повече за това как може да се случат тези енергийни осъзнавания в нашето тяло, как може да направим така, че да не хабиме изключително много енергия, която се хабиме в градски условия. Благодаря ви, че гледахте и до нови срещи. До скоро!